Две пана с цветни отпечатъци на ръчички, които символизират подадена ръка, ще посрещат от днес посетителите на онкодиспансера. Група Мечо Пух е най-голямата група в детската градина и децата от подготвителната група разбраха, че има и други хора, на които трябва да се подаде ръка, и изработиха тези красиви плакати с ръчички със следното послание: нашите майки да бъдат здрави, за да могат да се грижат за нас и да ни се радват. Медици, пациенти и посетители на диспансера получиха розова лентичка, която закичиха в знак на съпричастност с жените, диагностицирани с рак на гърдата. Важна е профилактика за това, защото един рак, намерен по-рано, в първи стадии, тумора да е по-малък от 2 см, е напълно лечим. За година, година и половина пациентката решава въпроса, продължава своя естествен начин на живот. Симптомите са опипване на бучка от пациентката. Всяка една жена, всеки месец след менструация, трябва сама себе си да преглежда пред огледалото вкъщи. Това се обяснява още в училище как става прегледа, или може тук да дойдем да им обясним как може да се прегледат сами. 71% от новооткритите рак на гърдата са първа и втора стадии, въпреки че у нас няма скринингова програма, коментира управителят на онкодиспансера доктор Камен Кожухаров. До сега, тъй като годината не е завършила, има 127 жени регистрирани с новооткрити с рак на гърдата за тая година. Всяко на онкологично заболяване има една, аз я наричам, доброкачествена фаза, когато още рака не е дал метастази или няма възможност да даде метастази. И това е целта при рака на гърдата, да се открие ранната фаза, т.е. когато умора е малък, да се открие тогава рака, защото дефинитивното излекуване е почти на 100%. Информационната кампания продължава в събота от 11 часа пред Съдебната палата с лекция и дискусии.